Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. Банда, направихме цели 14 000 абонати в каналът на Трошан Фишинг. Браво! Благодаря, банда! Благодаря на абсолютно всеки един човек, който се е абонирал за моят канал. Благодаря ви за тази зверска подкрепа, която правите към каналът на Трошан Фишинг и Тодор Петров. Мен, да! Както знаете, дойде време и да се отблагодаря на вас, моите абонати, с един giveaway, който този път ще бъде мега по-различен и много по-як. Преди да ви покажа какво съм нагласил като подаръче, първо искам да ви кажа, че доста усилия полагам за абсолютно всичко това, което достига до вас. Виждам доста хора от вас го оценяват, пишат ми, благодарят ми, благодаря за което, благодаря ви за тази подкрепа. Не спирайте да удряте палците, да споделяте в социалните мрежи и да се абонирате за каналът, за да може да се развивам и аз, съответно, да ви предоставям все повече и повече информация и клипчета и на вас, банда. И така, хора, хайде сега да ви покажа и какво съм ви подготвил като подарък. Подарък по случай 14 000 абонати в каналът на Трошан Фишинг. Хайде! И така, хора, подготвил съм една варичка и една макара. Като варицата е Shimano, вижда ли се хубаво, Shimano Katana Spinning, мегаката Shimano Katana Spinning варичка и една макара Shimano Siena 2500. Това комплектче ще го спечели един от вас. Айде сега да ги отворим набързо, само да ги погледнем, да видим за какво стана дума. И така, хора, ето го е комплектчето, което съм сгубил за един от вас. Bright New. Ще оставя първата секция, за да мога да ви покажа повече за тази бланка и за макаричката. Само вижте сетъпчето. Червено с черно. Shimano Katana с Shimano Siena. Мега мазничко, каква мъничка дръжка от корк. Изпипана. Това е една суперяката макаричка. 2500 размер, бързо оборотна. 6,2 е предавателното число. Просто е перфектна за спининг. С тази въричка ще може да ловите доста различни рибки, било то малки и големи. Акцията е 7 до 21 грама. Така подбрах, защото си мисля, че е доста универсална. Става и за кефалчета, става и за бели риби, и за щуки, сомчета, но малки. Такива трофеи по 90 кг. Не ви препоръчвам да ловите с това Shimano. Определено да. И така, хора, нека да ви кажа какво трябва да направите, за да спечелите този мега якият спиринг комплект, който съм нагласил за един от вас по случай 14 000 абонати в каналът на Трошан Фишинг. Първото нещо, ударете палец на този клип. Второто нещо, напишете един коментар долу в коментарите. Третото нещо е да се абонирате за каналът, като натиснете долу камбанката. Ако вие вече сте абонат, вие автоматично сте изпълнили третото нещо. И четвъртото нещо е, ще ви помоля да споделите това видео в вашите социални мрежи, където можете и, разбира се, ако желаете. По този начин ме подкрепяте зверски много. Това, банда, са четирите неща, които трябва да направите, за да участвате за този уникален спининг комплект Shimano Варица Катана с Shimano Siena Макаричка. Това е, банда, ще дам може би около седмица, след това теглим един печеливши. Аре, банда, успех пожелавам на абсолютно всички в тази игра. Чао!